протестиращите с нощи хвърляха червени карамфили срещу полицаите. Но и този протест беше потушен с водни уръди и сълзотворен газ. В столицата Анкара органите на реда разпръснаха стотици демонстранти, които се събраха в два квартала на града и искаха да стигнат до централния площад. Nekih novih prolaznih vremena, odnosno... Štale,
Ovo proleće će biti zapamćeno po obilnijim padavinama, što je uslovilo bržem rastu i razvoju biljaka, ali i pojavu korova i bolesti. Power, including heating and cooling, electrical systems, computer equipment. Ocean 2 по BTV. До вечера в 22:30 Джоди Фостер ще търси справедливост в отмъщението. Другата в мен. Обществените поръчки. Сега, понеже госпожа Костадинова няма слушалка. Нямаш слушалка. Аз ще задам въпроса на Карина. Така и така сме на тази тема. Влиза ли политиката в спорта или спорта в политиката? Ето вчера Иляна Раева създаде нова партия с много сериозни политически амбиции. Всяко дело в Софийския районен съд отива в архива. С години делата биват съхранявани. Доста хора да се обединят около нея, защото в крайна сметка до момента виждаме, че много мои колеги са били използвани само като лица да бъдат в депутатски листи, така че абсолютно Иляна има качество да бъде водач на такава партия. Сега Linex дава 500 страхотни награди. Регистрирай кода от промо-опаковката на linexpromo.bg и можеш да спечелиш ваучер за подарък, таблет, семеен куфър или една от 8-те големи награди. Ваучер за 1500 лева за мечтаната от теб дестинация. Страхотната почивка! Така че не мога да бъда оптимист, а още повече обстановката и условията. Има много работа. Искам да ме вземете в страната си. Там ще си почивам, ще бъда щастлива и дори ще съм сита. Доня Лупе се шегува. Тя никога няма да напусне родината си. Да се каже ремонт. Ускоряват образуването на мускулите и кръвта. Откриването им никак не е лесно. Някои неща наистина пораждат голяма изненада, като например колко безкрупулни са някои спортисти или техните треньори, както и изключително находчивите и изобретателни начини, по които манипулират допинг пробите. Добър пример е... Прокурорите също вече са на предела и обмислят да подкрепят колегите си съдии в бъдещата стачка. Условията действително са много тежки, трудно е и трябва да... Означава, че контролните органи винаги трябва да бъдат една крачка напред. Марио Тевис е един от водещите световни специалисти в областта на антидопинга. От обещания през тези 20 кусур години и нищо да не се случва. Тези хора трябва да стоят в България, а не... България. Изключително хубаво е, че ти... Първа година си давахме малко почивка, след което 98 събрахме заедно за програми Purple. Всъщност ние сме млада група, чисто нова. Аз пускам извънземни като тебе, Ивайло, за да покажем... Тук всичко на масата отгоре и така нататък и така. Стиснаха ръце, давах интервюта. Ние свирихме дитирамбите, ето. Става нещо, променя се.
присъствието и там. Това беше, да кажем, във вторник. В събота и неделя беха мачовете. Щеха да се изтрепат. Защото съдят защото точката как да стане? Тъжно. Тъжно, имаш възможност да го направиш. Не се ли страхуваш, че... Те от голяма криза, разбира. Чак такава криза не сме още. Бяха в Албена, там на този медийния фестивал, когато стана тази работа и имаше една церемония за награждаване и така нататък. И аз се докопах до микрофона, защото трябваше да дам една награда. И разбира се, прочетох една декларация от името на Вяра Анкова, националната телевизия, от името на националното радио. В пътка. Какво общо има нестинарството с вярата? Песен на Хар Пролетно утро. Това е богомдетство. Другите две дами, до мен е Росица Петрова, фундация Лумус, Ванеша Лапатова, дългогодишният директор на фундация за нашите деца и до скоро. Това е изключително важно. На следващото място трябва обществото. Непозволени стимуланти, но можем да направим това възможно най-трудно за тях. Вместо да използваме незаконни методи, по-добре да експериментираме. Интересът на кралското семейство е върху напредъка на нашата страна в този процес, който, ако ми позволите да уточня, не е свързан само с извеждането на децата от домовете, но и недопускането българските деца да постъпват в тези домове. И в този контекст, заради техния интерес, това, което ние ще им покажем, първо е добра практика на нашата неправителствена организация, фундация за нашите деца, заедно с първо АГ.